Започна ли третата българска хип-хоп вълна? Третата вълна. Третата вълна на хип-хопа е така, може да се каже. Може да се каже, че има нещо. Нещо се задава, нещо се заражда. Чай се чу дали е трета, защото аз ти казах трета, мама не е трета. Какво беше? Задава се третата вълна, хип-хоп вълна в България. Не, не се задава. Тя вече е тук и има рап изпълнители, които са на сърфа вече и се търкаят по вълната. Разбира се, че се задава, тя не е отишла никъде. Просто хората, които се занимават с това, винаги са занимавали с това. Това не е вълна, това е начин на живот. Не се задава, тя е тук. Дали е първа, дали е втора, дали е трета вълна. Просто винаги за мен е било цунами. Още от 94-та, когато си купих първият албум на Гумени глави, квартал номер 41. Минах после през DRS 2001, Хикстин 2002. Нататък минахме през 2004-та с уникални други албуми, изкарани пак от главите. И вече сме 2012-та. Хип-хопа няма вълни. Той за мен винаги е бил отгоре. Кой от новопоявилите се рапъри има потенциал да остане задълго на сцената? Много от тях имат. Били, Руди, Муди, Дули и Кокушев, Димчо, Бобо, Топ Стопърс, те първо ще чуват от тях разни работи. Много са, наистина са много. Оф, ще ме затрудниш много с този въпрос. Супер много се кефа на всички мои хора около мен и всичко, което се е направило в моя лейбъл. Абсолютно всички, само да е хип-хоп. Скоро, преди колко години? Които излизат, не знам. За другите мога да гарантирам Ди. Е, може би Руди, Дулев, ти си супер пич. Респекти за тебе, много се правиш. Мене на мен. Тяхната песен. Мисля, че тези момчета, ако продължат сериозно да се занимават, ще са връх. Според теб, кой е най-добрият български рапър? Не мога да коментирам въпроса, всеки може да се избере за себе си кой е най-добрият. Леле, добре, че ме попита. Сега ще го кажа, може би. Сигурно се очаква да го кажа. Никога няма да кажа кой е най-добрият. Значи, първо не знам. Второ и да знам, няма да ви кажа. Много са. Имат потенциал да останат в рап и тепърво да бъдат. Те да бъдат рап. Аз съм човек, който просто забелязва доброто. Абсолютно всички са добри. Щом се занимават с тая музика, значи са в час. Екса от Траптон и Зайков. Тези двамата просто за битмейкери са най-добрите. Най-добро MC. За мен е, да, може би Екса, смисъл, флоу и сленга му е супер. Ак мисля, че този рапър не е само за ниво BG, той е за Unity. Ау, навсякъде.